50 кг лютеница беше изядена по време на фестивала на домата и чушката в пловдивското село Куртово Конаре. Тук се намират и най-добрите майсторки на домашната лютеница, които я приготвят по рецепта от преди 100 години. Всичко се е естествено, както от преди години, както си ги оправяме и сега продължаваме. Някой обича по-люта, друг я обича по-сладка и така. Хубава е общо взето за предпочитане. Нашата лютеница на Куртово Конаре. Майсторките на лютеницата споделят, че тайната се крие в подправките, а самият процес на приготвяне отнема повече от 12 часа. Лично аз си правя всяка година домашна лютеница. Моите внуци и деца не обичат купешката. Приготвяме си доматки, домашни чушки, патаджанки, моркови и цял ден се вари. На фестивала бяха показани биосладкиши и сурови бомбони, приготвени без захар. Това сладко, в него няма захар, в него няма фруктоза, в него няма мед, защото има хора, вегетарианци и вегани, които те не ядат мед и тук вече се намесват плодовете, нали, като носители на естествената захар. Празникът на традиционните храни продължава до вечерта.